Хайде с мен да се приготвяме за моминско парти. Почваме с тоалета. Облякох си един гащеризон. Цвета на партито е черно. Имам и колан. Реших като бижута да имам златна гривна и гердан. Продължаваме с грим. Днес съм намислила малко смоки ай. Нещо по-така тъмно. Все пак ще бъдем в Джанам. Какво да е днес? По-бренд или по-файр? Може би файр. Малко сетинг спрей. 3 days later. Добре, каквото сме направили. Няма време, отиваме да си правим прическата. Така, остана само косата. Както винаги за нея няма време. Зато бързо ще решим, правим ни каприци и излизаме. Единственото, което ни остава да изведем са обувките. Тези или ето тези с камъни са и бляскат. За парти според мен тези са една идея. По-добре. Final review. Let's go. Okay, let's go. Какво правим ние в туалетните? Партито мина. On to the next.